Това. Сега ще ви кажа голямата изненада. Минавам тук. Тази вечер ще има епизод 3 на шоуто на Простолюдието. Както всеки път. Ето... Кисело мляко Борчвор. Чакайте. Ето, дами и господа, спонсорите на концерта. Със съдействието на Модна къща Юнона. Котън клуб. Посети разликата. Няма никой тук. Модна къща Вафла Хели. С йогурт. От Бегелайн. И Лава Беар. Генерален спонсор на концерта. От полите на Родопите. От сърцето на природата. Краве кисело мляко Борчвор 3,6%. Кисело мляко Борчвор. Гарантирано качество без компромис. Да. Това са спонсорите на една година TikToker 241. Що не видим нещо? Да, ще го пускам. Махме клати го запати в черно Мазерати и ми вика тя гърми като автомати, вози като гати и бърза като Кавасаки. Не, по-добре не искам, защото ще съм баннат. По принцип сега... Това. Ето го и това. Тук са Дива Монтана, победителите от 5-я сезон на България търси талант преди 10 години. Вен Аван Пиксер. Това е хитовете на телевизия Вен от 2023. Вен Аван Пиксер представя Вен Хитс 23. 6 песни за душата и сърцето. Албумът ще бъде качен в официалния YouTube канал на Вен TV. Първият албум включва колекция от песни, хичеци за душата и ритъма на хубавото сърце. А това като Чуйте чуете този този ритъм. Малеле! Издава и разпространява Аван Аудио Видео. Медиен партньор Вен TV. Дами и господа, последните две клипове, които ще гледаме, дами и господа, това е Ракия, Sunrise. И не ходи семейто се не дуе, така да се внимава с ламината. Майтапия са бе, BTV International ще гледаме, дами и господа, последните две клипове. Всъщност, дами и господа, BTV International опитаха се, дами и господа, от BTV да направят и дами и господа, третия епизод на шоуто на Простолюдието ще има и разказ с различни неща. Опитаха се да пускат така да видим. Урбанов ден, концерта на Слави. Концерта на Слави Трифонов. Кой иска народа? Иска разправи, иска се. Идея, браво. Какво ще сготвиш днес?
След това пускаме последния клип за този клип, следното видео за този клип и чакайте шоуто на простолюдите с Пламен Пенев. Сайтът, който готви заедно с теб. Хайде. Последният клип, който ще гледаме за тази вечер в тази рубрика, е BTV Comedy. Еволюцията на BTV Comedy. Това беше всичко за тази вечер. Да сте го харесали. Довиждане и до нови срещи!